Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с поредното издание на Мистериозно. Това е вратата към загадките и мистериите. Невъзможното и свръхестественото около нас. Истинското и скептичното. Доказателствата и оправданията. Ето какво предстои да научите в днешния епизод. Историята за румънския граф Влад Цепеш, или както по-често бива наричан граф Дракула, както и нещо интересно за замъка Вран. Призрачните градове, кои са те, къде се намират и има ли наличие на подобни градове в България? Кои са салемските вещици и съществували ли са такива жени? Занимават ли се съвременните жени и не само жени с вещерство? Вече разбрахте началните теми в днешния епизод, а сега нека не губим време и да започваме. Граф Дракула, елегантният, но зъл вампир, който посреща любезно от гостите си в своя замък в Трансилвания, а малко след това разкрива кучешките си зъби и им вижда сметката. Или поне ирландският писател Брам Стокър го описва така. За основа на героя в книгата се смята, че той използва владетеля на Влахия, днешна Румъния, от 15 век Влад Цепеш. Защо граф Дракула не е вампир и каква е истинската му история? Влад Цепеш е роден през 1431 година, ноември или декември месец в Трансилвания и си има нормална славянска фамилия, но заради своята жестокост получава произлизащето Цепеш. На румънски това означава човек, който измъчва чрез набиване на коло. Влад става владетел на Влахия, като сваля насилствено предния управник. Когато се възкачва на престола, новоизбраният княз събира близо 500 благородници и ги пита колко владетели са се изредили на престола през живота им. С насмешка някои от тях казват, че са видели 20 и повече князе. Влад обаче решава да им покаже, че ще смаже всяка възможна съпротива и заповядва на стражите да заловят всички благородници заедно с жените и децата им и да ги набият на колове. Телата на големците остават да гният пред замъка седмици наред. Малко след това Влад напада родната си Трансилвания заради икономически интереси. Според германски памфлет от края на 15 век, жителите на всички унищожени села били набити на колове, а самия Влад наредил да му сервират обяда на маса край коловете и се нахранил с видимо удоволствие. По това време Османската империя вече е завладяла България и Сърбия и насочва поглед към стратегическото положение на Влахия. Румънците помнят Влад преди всичко като патриот и борец срещу навезите на османците. И тук обаче той проявява невиждана жестокост и сам им отправя предизвикателство. Влад кани на прием няколко турски посланици, като ги моли да се свалят челмите. След като те отказват с обяснението, че такъв е техния обичай, той заповяда на стражите си да закупат челмите върху главите им с думите: "Тогава аз ще заздравя вашия обичай." Следва неизбежния отговор на султана. В няколко битки успехът е променен за двете страни. Около 1462 година, по пътя си към тогавашната столица на Влад, румънския град Търговище, в една клисура османската войска забарва смразяваща гледка над 20 000 набучени на кол пленници на Влад от предишната година. Това кара султана да поеме по пътя към дома, но и се отказва от последния успех на Влад. Малко след това Дракула е свален от престола от брат си Радо и прекарва 12 години в затвора. След смъртта на брат си излиза на свобода, отказва се от православието, приема католицизма и се жени за унгарска принцеса. Успява да се върне за кратко на престола на Влахия, но скоро отново е нападат от османците и в крайна сметка е прободен с кол. Главата му е отсечена и изложена на показ. Дотук добре. Влад не е бил известен като кръвопиец, а по-скоро като кръвожаден владетел. А откъде идва името Дракула? Бащата на Влад Цепеш е приел фамилията Драко, която има два възможни превода – дракон и дявол. Официално се приема, че смисълът е дракон, тъй като бащата на Влад става член на тайния орден на дракона, който имал за цел прогонване на османските турци. Заради черната си слава обаче, Влад Цепеш успява да промени начина, по който се възприема фамилното му име. И в края на живота му той е по-скоро свързан с дявол. Изводът от цялата история е да не очакваме замъка на Дракула в Румъния да е пълен с прилепи, кости и признаци за наличието на вампири. Днес замъка Вран, на около 20 км от град Брашов, се пазят исторически колекции с предмети на изкуството. Влад Цепеш, Дракула, побивачът на колове, е нещо повече от обикновен средновековен деспот, смятат някои. Биографите Радо Ореско и Ремът Макнали го наричат човек с много лица. Той е бил политик, войвода, ерудит и образован благородник. Когато ситуацията го изисквала, а когато се налагало, се превръщал в масов убиец. Говорил няколко езика – румънски, турски, латински и немски и владеел до съвършенство майсторството на меча и стрелбата с лук.
Атмосферата, която тя създава, е по-страховита дори от роман на Стивън Кинг. Но мнозина от читателите извън Европа нямат представа, че образа на вампира Дракула е вдъхновен от един високопоставен член на румънския кралски двор, който оставя голям отпечатък в историята на Европа и е много по-ужасяващ от своя измислен наследник. Макар да не бил острозът кръвопиец с черна метал и литературна слава, зверствата на истинската историческа фигура далеч надминават тези на творението на Стокър. Княз Влад, или както го наричат още по него време Дракула, което означава син на дракона, стои начело на списъка с румънски кръстоносци, които в годините между средновековието и Ренесанса водят неспирни войни, за да не допуснат османските турци своята родина. Дракула съвсем не е светец. Той управлявал своето военно кралство Влахия, Южна Румъния, с тежък и напоен от кръв и мур. Не само за турците, но и за много от собствените му сънародници, той става известен като Влад, набивач на колове. Той бил твърдо решен да не се подава на интригите на нечестната политическа игра на аристокрацията в един свят, в който на принцовите им се налага ежедневно да се усмихват на лицемерни съюзници, а параноята сред благородниците била вероятно справа жизненно необходима за един суеверен. Дракула изгражда около себе си стена, която не допуска нито приятелства, нито вяра в някого. По време на управлението си той убива хиляди хора, побивайки ги на гора от колове около замъка си. Според него, те били или предатели, или бъдещи такива, или врагове на Румъния, или римокатолическата църква. Понякога той убивал просто за да покаже на останалите метежници и престъпници каква ще бъде съдбата им, ако създават проблеми. И така, Влад II Дракула, бащата на Влад Дракула, също важен исторически елемент и чието постъпки доста повлияват на сина му. Той е роден незаконно през 1392 от една от наложниците на баща му Мирчо. След смъртта на Мирчо трона е предаден на неговия законороден брат Михаил. Дракула не се е оплакал, а се задоволил да бъде кралски паж на унгарския крал Сигизмунд I Люксембургски. При него той получава класическо образование от най-добрите европейски преподаватели. Когато Сигизмунд започва да събира армия, за да посрещне турците на границата, верният благороден Влад го последва с копие и меч в ръка. Следват рекламите. Останете с нас. Кеш терминал. Плати и спести време и пари. Моля, изберете използваната от вас услуга. Моля, изберете вашия доставчик. Моля, изберете услугата, която желаете да заплатите. Моля, поставете вашите банкноти в банкнотоприемника. Моля, изчакайте. Моля, вземете вашия фискален бон и продължете. Благодарим ви, че използвахте услугите на нашата система Кеш Терминал. Здравейте след рекламите! Доста вълнуваща е следващата тема за днес, а именно десетките изоставени и необитавани градове по света. Заради зловещия полъх и недовършените рухнали сгради, тези градове са получили названието призрачни. Наред с оживените мегаполиси, по света има множество призрачни градове, в които сякаш времето е спряло. Тук някога са живели хора, а животът им е минавал забързано през дните, месеците и годините. В един момент обаче, по някаква причина тези градове остават безлюдни, а малкото им настоящи посетители намират само останки от отминали времена, потънали в прах и бурени. Причините за обезлюдяването на тези градове са много често изчерпването на ресурсите, а нерядко природните бедствия. Понякога обаче причината е не толкова тривиална, което прави историята на призрачния град заинтригуваща за съвременните хора. Нерядко от тази история ние можем да си извадим ценен урок за своите бъдещи решения и действия. Ето и една своеобразна класация на тези изоставени места, като в нея са включени едни от най-интересните истории – 10 най-призрачни града в света. Първият такъв град, с който ще ви запознаем, е град Боди, Калифорния. 10-то място се присъжда на град Боди, намиращ се в Калифорния, близо до границата с щата Невада. Той е основан през 1876 и е един автентичен американски призрачен град. В началото Боди е малко нюйорско селце, което обаче бързо се разраства и наброява почти 10 000 жители. В един момент обаче ресурсите започват да намаляват и славата на града започва да пада.
Въпреки това градът устоява през голямата част от 20 век, макар че през 1932 година пожар изпепелява голяма част от индустриалните сгради. В момента Боди е изоставен и ненаселен, като повечето къщи са оставени почти изцяло заведени, а посетителите могат да видят улиците и сградите на града така, сякаш вчера там са живели хора. На 9-то място е град Санжи в Тайван. В северната част на Тайван, близо до столицата Тайпе, се намира област, наречена Санжи, чиято футуристична архитектура прави странен дори за съвременния човек. Неговата история започва в началото на 80-те години на миналия век, когато голяма компания под патронажа на държавата започва строежа на ултрамодерен град за богати хора от столицата. Според местните архиви обаче в процеса на строителството се появяват няколко жертви, като според слуховете почти всеки ден умирал по някои от работниците. Въпреки това строежът бива завършен и дори е проведено официално откриване на комплекса. Тъй като тайванците обаче са доста суеверни, желаящи да закупят жилище в него така не са се намерили. Местните легенди разказват, че из града обикалят призраците на загиналите работници. Именно заради тях проектът вероятно никога няма да бъде реставриран и пуснат в употреба. 8 място. Град Вароша в Кипър. Вароша се намира в турската част на Кипър, в град Фамагуста. Преди той е бил модерен туристически град, но през 1974 година турците окупират острова и го разделят на две части. Хората от Вароша избягват от домовете си, очаквайки да се върнат там след няколко дни, но турските военни части обръщат града с телена ограда и поемат напълно контрола над него. И до този момент там не се позволява достъпът на външни лица, макар да им планът през 2010 година комплекса да отвори врати като туристическа дестинация. Макар сградите и съоръженията на града да са започнали да се рушат, обезлюдяването на града има и положителна страна. Рядък вид мощна костенурка започва да се развива популацията си на брега на морето. Седмият град е Жонкайма в Япония. Жонкайма означава островът на бойния кораб. Това е по-естествено наименование на този остров, известен повече като Хашима Исланд, граничен остров. Той е един от 505 населени острова в префектурата на Назаки и се намира само на 15 км от печално известния японски град. Неговата история започва през 1890 година, когато компания наречена Мицубиши закупува острова и започва проект за добив на въглища от дъното на океана. През 1959 гъстотата на населението става 1,4 човека на квадратен метър, което го превръща в един от най-населените градове в цял свят. С навлизането на нефта като един от основните източници на енергия, въгледобивът започва да запада и населението започва да се изселва от острова. През 1974 компанията официално затваря мината и островът остава обезлюден, чак до наши дни. На 6-то място е градът с прекрасно звучно име – Балестрино, Италия. Историята на Балестрино е доста странна и за нея трудно може да се намери реална информация, поне, що се отнася до самото обезлюдяване. Никой не може да каже със сигурност кога е основан града, но се счита, че това е станало някъде преди 11 век, когато градът е бил собственост на бенедиктския абат на Сан Пиерто дел Монти. Записките сочат, че през 1860 тук са живели около 800-850 човека, основно фермери. В края на 19 век северо-западния бряг на Италия бива покосен от множество земетресения. Накрая, през 1953 година, населението от около 400 човека бива изселено заради запад, заради геоложка нестабилност на местността. Пети призрачен град е Католи Уорд в Тайван. Католи Уорд е един от многото изоставени увеселителни паркове в Азия, оставени на ръждата и праха. Тук обаче причината не е липсата на пари, а нещо друго. Паркът се намира близо до град Тайчунг. Той отваря врати в средата на 80-те години на миналия век и се радва на завиден успех, поради факта, че е един от малкото паркове с увеселително влакче. Паркът е затворен след силно земетресение през 1999 година, при което загиват хиляди хора. Всъщност, в самия парк никой не загива, тъй като земетресението става след работно време. 4-то място се присъжда на град Централия, Пенсилвания. Централия е основан през 1966 година и развива добив на антрацитни въглища. През 1962 година обаче хората заплават куците на изоставена мина под земята, за да се справят с влачеща в района, вследствие на което възниква подземен пожар. Опитите да се потуши пожарът били неуспешни и затова той не е угаснал и до ден днешен. Непоносимите отровни изпарения и на горещената земя придружават хората да се изселят. А според специалисти, пожарът може да не спре още 250 години. Трети призрачен град е Яшима в Япония. Яшима е внушително плато в североизточната част на град Такамацу, втория по големина
големина град на основния японски остров Шикоку. Това мястото, където през 1985 година се е провела грандиозна битка по време на войната Генпей. През 80-те години на миналия век жителите в областта решават да превърнат платото в туристическа дестинация. Построяват се 6 хотела, много паркове и дори аквариум. По някое време обаче хората осъзнават, че Шима не би било място атрактивно за туристите, най-вече заради широко откриващата се гледка към близката каменоломня. Хотели и магазини се принудили да затворят врати, а милионите похарчени йени потъват в неизпълнените проекти. Второ място се присъжда на град Крако, Италия. Крако е средновековен град, който се намира на 40 км от Теренския залив. През 1892 година населението му достига над 2000 жители, а в следващите 30 години над 1300 човека емигрират към Северна Америка. Масовото изселване се засилва вследствие от лошите реколти, свлачища и земетресения и не на последно място Първата световна война. През 1963 година 1800-те жителя на града били преместени към съседна долина, наречена Крако Бескея, а оригиналният град бил изоставен да пустее и до днес. И престижното първо място се присъжда на град Припят, Украйна. Припят се намира в областта Киев, близо до границата с Беларус, и негова печална история е свързана с трагедията в Чернобил. Преди да избухне атомния реактор, в града са живеели 50 000 души, предимно работници от централата. През 1986 година, вследствие на аварията, населението е евакуирано, а градът изоставен. Години наред Припят запазва непокътно вида си, сякаш замразило с къс от живота във вече бившия Съветски съюз. Макар нивото на радиация да е значително по-малко в сравнение с това от преди 20 години, градът все още е опасен за живеене и ще минат години преди да стане. А знаете ли колко са призрачните села в България? А плаши ли ви прогнозата, че много скоро може да видим и родни градове призраци? Призрачните села будят удивление у европееца, решил да провери разказите за приказни природни гледки в България. Да, природата е прекрасна, но къде са хората? Къде наистина са хората? Пита и Сюзана Елнер от швейцарския вестник Ноe Цюрхер. Нейният пътепис, печатан от Вести.bg, накара много хора да коментират катастрофалното обезлюдяване на цели райони от страната ни. България е имало население от 9 милиона души, днес малко над 7. В момента в родината има 665 села с 11 и 50 жители, 361 с по-малко от 10, 43 само с по един и 150 напълно празни. Представете си тези места, където допреди 1-2 поколения е кипял животът, как осъмват и замръкват без човешки глас, без кукуригане на петли. Кошмарната тенденция е селата с затихващи функции да останат напълно празни в близките години, защото там живеят единствено възрастни хора. За някои от тях властта напълно е забравила. Тя не знае как тези хора, основно стари жени, намират медицинска помощ и храна. Властта е устремена към онези точки, в които е към жилото на реалния живот. Шепата старци в едно село за нея също са призраци, без материалните и духовни потребности на живите човеци. Много скоро този необратим процес ще залее като тихо цунами и по-малките градове. Какво да мислим, когато след селата призраци се появяват и градове призраци? Ако едно населено място остане без нито един жител в продължение на 15 години, то се заличава от картата на България. Процесът е толкова напреднал, че няма смисъл да се инвестира в съживяването на призрачните селища. Страшно е да се помисли човек докъде може да стигне опразването на България. Превръщаме ли се в държава призрак? Следват кратки реклами, а вие останете с мистериозно, за да разберем историята на Вселената. Кеш терминал. Плати и спести време и пари. Моля, изберете използваната от вас услуга. Моля, изберете вашия доставчик. Моля, изберете услугата, която желаете да заплатите. Моля, поставете вашите банкноти в банкнотоприемника. Моля, изчакайте. Моля, вземете вашия фискален бон и продължете. Благодарим ви, че използвахте услугите на нашата система Кеш Терминал. Здравейте отново и след рекламите. А сега продължаваме и с следващата тема.
През 1692 година са обесени 19 невинни мъже и жени по обвинение в практикуването на вещерство. Един възрастен човек измачкал до смърт с тежки камени блокове, отказвайки да се изправи пред съда, докато други 4 невинни жертви умират в затвора, очаквайки присъдите си. Как едно обикновено малко селце успява да бъде въвлечено в тази безумна лудост? Съдебните процеси срещу салемските вещици приключват на 29 октомври 1692 година с обесването на 19 предполагаеми вещици. Една предполагаема вещица е била смачкана до смърт, а около 13 000 човека са умрели в затвора. От тогава съществуват безбройни истории за този ужасен период, които са база и за много книги, пиеси и филми. А най-ужасното, може би, е факта, че тогава са загинали много невинни хора, предадени от подозрения и лъжите на собствените си другари съселени. Всички те са били истински хора и са имали истински живот. Много от тях са имали семейства, за които са се грижили. Били са хора, ходещи редовно на църква и са живяли по особено морален начин. Днес, в памет на загиналите от тази лудост хора, има издигнат паметник, намиращ се в близост до улицата, където са били погребани. Първите семена на мистерията, обхванала малкото селце Салем, са посяти, когато през януари 1692 малка група млади девойки започва да се държат по начин, който днес бихме нарекли ексцентрично поведение. Частно скореното под пуританско общество не било способно да си обясни неприличните викове, конвулсивните пристъпи и подобните на транс състояния, в които изпадали младите девойки. След изследвания на физици, които не открили никакво нормално обяснение за това безпокояващо поведение, общността заключила, че това е работа на сатаната. Станало ясно, че в Салем са нахули вещици. През февруари цялото село преплело ръце, за да се моли и пости, за да може да се освободи от влиянието на сатаната. Момичетата били принудени да признаят кой контролира тяхното поведение. 3 от тях по-късно били идентифицирани и разпитани. Едно от момичетата, рубинята Титуба, признава, че вижда самия дявол, явяващ се образа на свиня или куче, и че някакси вещиците са завладели селото. През март същата година измъчените момичета призовават Марта Кори, която за разлика от останалите, които били от бедните слове на обществото, била изтъкнат член на пуританската общност. От обвиняването й, че е вещица, станало ясно, че сатанистското явление е проникнало във всеки кът на общността. След този случай, новинообразна сила се развили и останали случаи. До есента много хора били разпитвани, обвинени за виновни и осъждани на смърт. През октомври съдът се закрива и с това обвиненията във вещерство приключват. На 11 март 1692, официален ден за молитва и постене, почитаемият свещеник Самуел Парис призовава обвинените девойки да оповестят коя е главната вещица. Голяма е изненадата, когато се оказва, че става въпрос за Марта Кори, добрата съпруга. До дома се изпраща делегация с надежда, че става въпрос за недоразумение, но изключително саркастичната реакция на обвинената допринася за нейното арестуване. Съдебният процес е сцена на много приказки и агитация. Залата, където протекал процесът, нейните обвинителки видимо изпаднали в агония, обяснявайки, че някаква невидима сила ги кара да повтарят всяко нейно движение. Когато Марта Кори е поместила кръка си, момичетата също го местили. Когато прехапвала устни, момичетата също прехапвали своите викайки от болка. Подсъдимата била призвана да даде някакво обяснение, но тя просто отрекла всичко и казала, че няма откъде да знае кой кара девойките да действат така. По това време броят на замесените хора бил около 10. Всички те присъствали на процеса на Марта, обвинявайки, че ги измъчват, като ги кара да се капят, щипят и задушават. Всички те твърдели, че по време на своите пристъпи я виждали носеща книга, а тя отговаряла, че не знае за съществуването на подобно четиво. Обвинявали я, че на пръстите имало застанала жълта птица, която случила от тях. Но Марта отново отричала, твърдейки, че няма такова нещо и че е Божия жена. Затова измъчените жени я нарекли Божията вещица. Накрая Марта Кори е призната за виновна и затворена в Салемския затвор, след което жените започват да твърдят, че тя не ги посещава повече и не ги измъчва както преди това. Никой от тези хора не се е признал за виновен за участие във вещерство. А накрая, почти по същия бърз начин, както започнали тези ужасни бедствия, така и бе станали. Средножните брачки, за които пише Шекспир, са вероятно най-прочутите вещици в историята. Тези образи обаче били създадени от човешкото въображение стотици години преди пиесата на драматурга. Измислени са от жреците на езичниците поради нуждата с нещо да се обяснят причините за сполетяното зло. Първообразът на вещиците е жена, сключила договор с дявола.
Мъжете пък обикновено ставали зли магиосници и вълшебници. И вещиците и магиосниците имали свръхестествени сили и пречупвали злата черна магия. Бабите акушерки и лечителките в някои цивилизации също имали задача да обясняват причините за злото. Едва след като църквата добила ръководни функции и дефинирала представата за добро и зло, вещиците станали истински носителки на злото. През средновековието били подложени на гонения, а наказанието за използване на черна магия най-често недоказано било изгаряне на клада. Първата вещица в историята е Кирка от Омировия епос. На нея се приписва способността да омагьоса мъжете и да ги превръща в животни. Преданието гласи, че Кирка била много красива. Щом някой мъж чуе омайната й песен, веднага падал под властта на магията й. Образът на вещицата еволюирал и се променял през годините. С течение на времето вещиците започнали да се представят като грозни баби, придвижващи се на метли и правещи заклинания. Най-вече лунната светлина. С броя на легендите за вещици е нараствала и приписаната им сила. Една от най-могъщата им сила имала способността да променя формата си, най-вече в котка или заек. Вещиците били обвинявани за почти всичко. И така, за целите си те използвали отвари, отрови, заклинания и прокоби. Други път будели, кукли, скърфици, като във вудо традицията. Днес доста на брой хора твърдят, че притежават магиоснически способности, но практикуват така наречената бяла магия. Разбира се, има и такива, които практикуват и черната магия, но не го обявяват публично. Белезите, залегнати в историята, като отличителни за чародейките, са да притежават сключени вежди, червена коса и лоши очи. Наличието на брадавици и дълги ногти също. Нещата, за които се смята, че се страхуват вещиците, са в близостта на жерасото и огледалата, тъй като нямат отражение поради липсата си на душа. Има способност да рецитират Отче наш, отзад напред. За да се запознае вещицата през средновековието бил въведен сигурен метод. Ако жена, заподозряна в магиосничество и хвърлена във вода се удави, била оправдавана. Ако изплувала, била признавана за виновна и разрешавали да се удави. И в двата случая резултатът бил един и същ. Първото обвинение във вещество в Испания се състояло през 1507 година, а последното през 1826 година. През 1481 само в Севилия били изгорени 2000 жени. В продължение на няколко века кладите на инквизицията горели из цяла Европа. През 1580 година в Германия започват масови изгаряния на хора, а през 1582 в Бавария на един процес били изгорени заедно 48 жени обвинени във вещерство. В Браунсвик между 1590 и 1600 година били изгарени всеки ден по 10 души обвинени във вещерство. Съдията от Фул Балтазар Фос се хвалял, че е изгорил 700 вещици и няма да се успокои, докато не ги направи 1000. В градството Нейс от 1640 до 1651 година били изгорени 1000 вещици, някои от тях заедно с децата си на възраст до 6 години. Най-голямото изгаряне било направено от Залцбургския архиепископ през 1678 година. По негова заповед заедно били изгорени 27 човека. Това са само регистрирали се изгаряния. Със сигурност има още стотици и хиляди, които не са били регистрирани. В Англия изгорили само около 1000 вещици. Това се държало най-вече на факта, че много от тях били обесени. В Италия през 1523 година бил публикуван трудът на папа Адриан VI за вещиците, адресиран на инквизиторите от Комо. След появата му били изгарани по 100 вещици годишно само в този район. През 1285 била изгорена първата жена, обвинена във вещерство във Франция. Детето й се родило с увреждани и затова тя била обвинена във връзка с дявола. Епископите сякаш ще се състезавали помежду си кой ще изгори повече жени. Женевският епископ за 3 месеца изповядал да бъдат изгорени 500, а епископът на Вюлцбург осъдил на смърт 800. През 1586 година в рейнските провинции лятото закъсняло и затова били обвинени 118 жени, които били изгорени живи. Най-мрачната слава имал Вюлцбургския епископ Филип Еренберг. През периода от 1623 до 1931 година той изгорил над 200 души, сред които дори деца. Сред осъдените от него били най-красивите момичета, най-пълните жени и мъже. Всичко, което той смятал за отклонение и от нормата. Не пропускайте следващия ни епизод, който ще бъде още по-вълнуващ и интересен. И не забравяйте, всичко около нас е мистериозно.